Кои са 10 най-богати държави в света? Най-богати от към БВП ли? Брутен вътрешен продукт, да. Добре. Норвегия. Уха, Норвегия не са в топ 10. Добре, САЩ. САЩ на първо място с 31,8 трилиона. Канада. Канада на 10-то място с 2,4 трилиона. Германия сигурно трябва да е тук. Германия е на трето място с 5,3 трилиона в долари, говорим. Долара. Франция. Франция на 7 място, 3,5 трилиона долара. Швейцария. Швейцария не е в топ 10. Абсурд. Добре, Великобритания. Великобритания е на 6-то място с 4,2 трилиона долара. 4. Русия, мисля, че изобщо не е в тази класация. Русия. Русия е на 9-то място с 2,5 трилиона долара. Ще БВП-то им не е много високо, брат. В топ 10. Не, то е на глава от населението. Да, на глава от населението и в топ 50 май не са. Да. Бъркам двата щата. Да. Тъй, какво остава? Остават ти второ, четвърто, пето, осмо и това е. Второ, четвърто, пето, осмо. Да. Кои ще са на второ място, Дева? Китай. Точно така. Китай с 20,6 трилиона. Индия. Индия на пето място с 4,45. Япония. Япония на четвърто място с 0,01 трилиона. Но Да. по-богати са от Индия. 4,46. И какво остава? Осмо? Остава само 8 място. Осмо. Бразилия. Не. В Европа ли? Европа. Холандия. Не. Към юг. Испания. Не. Испанци са бедни. Италия. Италия. Точно така. С 2,7 трилиона. Генгста. Туда баунс.